Здравейте, обичате ли Варна? По-високо говорете. Здравейте, обичате ли Варна? Опишем. Защо? Така съм преценил в ранните години, когато съм бил по-млад, че тук най-добре може да се живее. А искате ли да промените нещо в града? Пак не разбрах. Сега ще превеждам. Тебе снимат. Искате ли да промените нещо в града? На главната алея, в морската градина, от известно време пейките са разграбени и са останали не повече от 2/3 от пейките. Тези пейки, които липсват, те са необходими за възрастните хора, които обичат там да се разхождат. Необходими са за майките, които трябва да починат, след като се опитат да учат децата си да прохождат. Главната алея с най-равен асфалт е предпочитано място от всички варненци, но най-много в тези две групи граждани, старите хора и майките с децата. Редно е да се помисли за това, да се поставят поне още около 20 пейки, за да бъдат необходими в време на разходка от уморените хора. Да, а ще гласувате ли? Моля? Ще гласувате ли? Ще гласувам, да. Защо? За кмета Кирил Йорданов. Защо? Защото съм сигурен, че той ще коригира тази грешка, която е допусната през миналата година и тази година. Той е направил много неща за Варна. Ларгото, спортния комплекс в квартал Младост. Направил е плувния комплекс, който е най-добър в Балканския полуостров. И ще гласувам за него. Мерси много. Изобщо ще гласувам за ГЕРБ. Добре, мерси много. Друго нещо? Не това.